Хайде да си направим пилешко с картофи. Първо си разтапям маслото, добавям няколко скелитки чесън, една глава лук, сол и разбърквам. После си прибавям нарязаното пилешко месо на хапки и тук вече вкусявам. Добавям пак сол, сладък червен пипер, мащърка, черен пипер, риган, чубрица и пушен червен пипер добавих после, но всъщност защото така реших, но може и сега да ги добавите направо всичките подправки. Разбърквате и оставяме така да се сготви пилешкото, като разбъркваме от време на време. После добавяме нарязаните картофи и вода и тогава се усетих, че няма да ми стигне това тиганче и затова прехвърлих всичко в тенджера, така че директно може да използвате тенджера. След като добавим картофите, добавяме и вода. В моят случай аз малко прекалих с водата, не е нужно чак толкова, защото за кратко ги готвим по този начин, за около 10 на минути. След което изливаме всичко в тавичка и печем във фурната на 180 градуса до готовност, около 30 минути, но гледаме ето така да са се позапекли. Ами да ви е вкусно!